Пичеца, пичеца. Така, пиче. Кой е това, бе? Чуваме ли се? Вие ли сте, бе? Пичурки, чуваме ли са? Калеко, какво правиш? Варя компот от жанки. Ей, тапак, на Гергьовне ко се прави, бе? Шторхел, върти се, че вериме, бе! Калеко, празнуваш ли днес? Как да не празнувам, Маро? Що от Гергьовден? Аз съм го измислил, ба. Сега ще как стана цялата история. Това беше 3 век преди новата ера. Дойде при мен един стриглав змей. С една, 2, 3 глави и 4-та леко напъпила. Дойде той триглав змей да ми краде ябълката. И аз като фанах, бой, сръбска музика, тежки обувки и друго. И той умря, почина. После на земя се окаже, че той бил последният триглав змей и бил записан в някаква росла книга. И бил при мен милицията и вика: Калеко, кой уби змея? Аз викам: не знам кой го уби. Те пак ме питат: кой уби змея? Викам: комшията Георги. И така го записаха в протокола: Георги уби змея. Калеко, сам ли ще си ядеш чевермето? Маро, ако искаш да те ти вратна едно чеверме. Значи да пучвам те на кола и те въртя 3-4 дена. Ама не мога сега, защото съм малко ангаже. Отивам на военния апарат, че дали е в моя чест, ма. Той Гергьовден в казармата е известен и като Калеков ден. Щот Калеко стреля на далеко. Ако ме разбираш, защото ти си много интелигентна. Значи сега агнито го метам от тавата и право на парада. Здравейте, гордейци! Къв си, бе? Я пак! Здравейте, гвардейци! Как си, Калеко? Алеко? Къв си ти, бе? Дръж малко тавата, бе! Да поздравя войничета! Здравейте, юнац! Как се прави, бе? С широка диафрагма, с отворен гръден кош! Калеко, моля ти все пак, аз съм главнокомандващ. Да, главнокомандващ. Как главнокомандваш си ти, бе? На какво си главнокомандваш, бе? На птицеферма ли си главнокомандваш, бе? Не. На фитки ли си? На какво си, бе? На гвардейци. Така ли? Така. Али те знам, бе? Аз теб те знам, бе! Тишина в строя! Един кръгом не мога да правиш, бе! Мирна, бе! Мушвурак! Вдишай! Издишай! Вдишай! Само вдишвай сега! Ей, да издишаш! Сега! Да липниш! Сега само издишай! Сега искам да вдишаш! Изправи се! Аз казвам се свободно! Тя сега почти коня! Къде ти коня, бе? Кой да ти е седнал в скута, бе? Не, аз съм седнал... Кой е седнал в коня? Ти? В коня или коня е седнал в тебе? То не се разбира. Почти коня! Коня е до тебе! Това кон ли, бе? Питам те, това кон ли? Това за мен е пони, бе! Това е изостанала работа, бе! Коня хал трябва хубаво да се почеши, да се разбере коня мъжки ли, женски ли, черни ли, бял ли. Как се казва коня на майка му трябва да се разбере? Как се казва баща му на коня? Има ли приятели коня? Има ли катари до него? Къде пасе той кон? Откъде е произлязал? Мустанг ли е? Москвич ли е коня? Не се разбира! Остай коня! Дайте видя сега как правиш кръгом! Агнето ти така... Къде отида? Извикай го, бе! Беци! Хайде, той умрял, бе! Ти Кьоров ли си как се върне умрял Агни, бе? Не, той се казва, той е умрял, бе! Виж какво? Пак да прави кръгом! Така ли се прави кръгом, бе? Кръгом се прави най-малко на 368 градуса и 3 по Фаренхайт. Може и по Рихтер. Ама... Тишина строя! Тавата! Прино! Зе! Остави! Мирно! Не, това е изостанала работа, бе! Той е вярно, Калеко, Алеко! Изостанала работа. Дай сега ходом! Марш! Дай тавата остави! Атка, леле! Хубаво! Очатала! Много хубаво ти става! Не, това е... Какъв си ти, бе? Аз съм главнокомандващ. Така, сега кръгом! Хубаво, много страхотно! Тако нещо не съм виждал! Ще отидеш с акова някъде! Заници в опора! Лигни! Така, 1, 2, така. Ядем в тавата и правим лице в опора! Ма няма го агнето! Що да е избягало, бе? Остави! Мирно! Плевнилев! Аз? Дигни тавата!
Това е останала работа. Новобранска работа е. Мирра! Ишко, Плевелиев! Плевелиев! Няма стане! Аз отивам да поздравя... Стига, бе! Стига, че и писнал хото, бе! Ще ходя си лек куршум, бе! Отивам да поздравя гвардейците! Ти фащаш табата и плътно след мен! Само да си пипна от агнето, който без това го няма. Наля! В... Един от двамата греши! Да не кажа и двамата! Наля! В... За Плевелиев! 3 пъти! Наля! В... Ще стане! Поне тая година да бъдем стари! Да сме жени здрави! Мандата дай Боже да е дълъг! За да може да се научим наля! Наля! В... Скоро ще тръгнем ли? Спокойно! Имаме 24 часа на разположение! След мен! Хъръм! Марш! Леви, десни! Ала така! Наля! Стоп! Мирра! Десна госта! Здравейте, юнаци! Абе! Поздравявам с празника ми, Гергьовден! Яле, мушмурок, яли, как се прави, бе? Я се покажи на момчета на какво съм те научил. Ти си! Здравейте! Гвардейци! До тук много добре. Сега, що не отиш да целуниш и ръка на всеки поименно? Ще та лупта! Да отиш да им поганиш перата. Не става, бе, Росенчо, това е изостанала работа, бе. Слушай сега, моето момче. Тъй като гледам отблизо една казармичка, много добре ще се отрази. Ще се изпъниш, ще възмъжеш, ще пуснеш малко един мустак като калеко-леко. Ай сега бего марш към Грудово. Знаем ли къде е Грудово? Не знаем. Къде тръгваме тогава? Ще се лутаме. Ще търсим Грудово. От тук направо, хоризонтално, после вдясно, вертикално вляво, стигаш Нептун, до него рязко е петулъчката и там вече фащаш Икарус и кажеш аз съм за Грудово. Хайде, него марш, за президентство не се притесняй. Аз ще поема нещата. Опа, войската, хадага. Ай сега на агънцето, да видите къде колеко, кой ви опекал. Я потети, марша. Кой това нещо, бе? Пуснете истинския марш. Батальона се строява за последен път. Старото се уволнява, зайците реват. Батальона се строява за последен път.